Чуйте, лъжа и заблуда. Та алея първа, т.е. в забележките има ли... Не, алея първа не е част от нито от Приморски парк, нито от Морската градина. Лъжа и заблуда. Крайбрежната алея е част от Морската градина. Това, което ни се говори от власт имащите, това, което се налага и разделя Морската градина, разделяте на историческо ядро, контактна зона, местност Салтанат. Това са пълни глупости. Морската градина е една и обединява и Крайбрежната алея. Та алея първа, т.е. в забележките има ли... Не, алея първа не е част от нито от Приморски парк, нито от Морската градина. Лиляно, Монде, Лиляно, Ястаниано, Призори, Ястаниано, Призори, и бето си прегърни.